Още с старта на видеото, момичета, ви казвам, че тази красива и прелесна рокля може да откриете единствено и само на мястото, където да си с извивки не е срамно. Газела БГ. В нашия уебсайт Газела БГ, както и на нашите локации на Газела в град Варна и град София. Това е една прекрасна рокля, подходяща за новогодишната вечер, например, за някой ваш прекрасен повод, за някоя годишнина, за някой рожден ден. Представете си каква емоция ще си направите с тази красива рокля. А спомените, които ще направите с снимките, просто брилянтно. Роклята е с дължина около 115 см. Имаме жоржет в долната част, клош, пола, а в горната част имаме деколте тип прегърниме. Най-хубавото е, че дрехите, които произвеждаме, са в нашите цехове. И ги произвеждаме така, както вие ни давате съвети. Затова деколтето в Газела не е зашито. При по-консервативните дами винаги може да направите така и да направите едно дълбоко V-образно деколте. А за сексаните като мен, може да направите ето така и да направите едно чудесно деколте, в което да грабвате мъжките погледи. Тази красива рокля, момичета, може да откриете само в Газела. Изпращам ви много целувки.